Здравейте, приятели! Гледате канала на Wheeler. Днес ще ви покажа как да инсталирате World Edit за Minecraft. За целта пишем в Google Forge за Minecraft и първо инсталираме Forge. Избираме версия тук, да, нека видим. Има ли версия 1.21.4? Да, има. Избирам 1.21.4, натискам инсталирай, после отваряме файла, натискаме инсталирай клиент, после ОК и продължаваме. Инсталираме World Edit, натискаме изтегли, избираме версия, пак изтегли, чакаме. Ето файлът се изтегли. После отваряме Minecraft Launcher, избираме Forge 21.4, който изтеглихме, натискаме пусни, пишем процента, натискаме ОК, после Minecraft модове и слагаме изтегления World Edit тук. Така, и накрая стартираме Minecraft.